Ужасна. Ужасна. С какво да направя? Така си го казвам. Отвратително е. Хора, искам пак да я пренаправя. Не може. Мисля, че от помадата хора, май ще я сменям. Май ще я сменям. Дженио или не знам какво може да е. Добре. Блендваме отново. По-леко, по-внимателно, по-леко, по-внимателно, повече да се блендне, ако може. Какво е това? Какво е това? Каквото има да видите. Няма ги. Няма ги, че да им има нещо. Ти е баш си смена. Ти е баш си смена. Да си правят някакво. Е, това е. Трябваше да си остана с миналите грозни вежди. Няма. Това е. Не мога повече да се разправям. Нямам времето. Окей, са хора, няма нужда да просто така долу да ме лъжете, защото са просто отвратителни. Да, то тя учителката ми може да дойде след 1 минута. Мале хора, молете се да дойде в 30. Молете се да дойде в 30. Молете се. Молете се да дойде в 30. Чухте ли ме? Джения ли не знам как по дяволите, като ме видите навън, и ме познаете с тези ужасни вежди. Аз никога не бих се доближила. Аз само да ги видя тези вежди. Това е. Няма да искам да дигна егото на човек с такива вежди. Те са ужасни. Те са отвратителни. Тутанкамон. Абе не са толкова зле, бе. Бе не са толкова зле. Добре. Няма да ви пипам. Малко само. Хоп. Това беше гелче и ви оставям на мира. Нали? Нали така, хора? Хоп, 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 хоп. И довиждане. Няма да ви пипам. Обещавам ви. Просто станете хубави. Моля. Моля. Нека гила сега да не ви прецака, моля. Няма да си разваляме хубавото. Мразите ме, мразите ме, мразите ме, мразите ме, мразите ме. Мамичката ви стара, мразите ме. Тъпаци. Тъпаци такива. Тъпаци. Тъпите ми вижда са тъпаци. Нямам време толкова да се разочаровам от живота, защото трябва да се поправям. Защото и нямам... Защото са ми светли. Искам повече грим да си сложа днес, като как го чувствам. Искам... Да. Исках честно казано и миглите да си ги пренаправя малко. Няма време да мигна. Виждате, искам да си преоправям. Почувствала съм се нещо. Кой ме търси по мобифона? Така. Някой специален... Бе. Христо, моля ти се.
Тия глупости, сега, които ги говориш. Специалната съм аз. Така правим сега. Майко му. Те са къдрави. Не. Мале, добре, че е тъмно навън. Леле, благодаря. До лятото ще трябва пак да мога да си правя тъпите бежди. Хора, ще ви направя скоро пак вечерен рутина, защото нещо не ми харесахте миналата. Кажете ми с музика ли искате да или да говоря? Кажете. Да слушате музика и аз първо да ви показвам или да ви говоря? Да говориш. Добре. Само едно мнение ли имаме? Музика. 2-1. 2-1 сме за сега. Тиха музика, за да се чуваш добре. Значи да говоря. Да говориш музика. Добре, май ще говоря с музика. Как мислите по въпроса? Какво мислите по въпроса? Защото аз принципно говоря доста тихо. Като е за някое видео, защото много ме е срам. Не знам как, обаче хора на живо. Няма да ме видите да се засрамя. Наистина не се базикам, изобщо не ме е срам. Особено пък ако съм си с мои приятели. Не. Значи грам срам няма. Изобщо не ме интересува, който ме гледа. Изобщо не ми пука. Но като почна на лайфове, изобщо не ми пука. Изобщо не ме е срам. Почна ли да снимам някое видео, почва да ми се заплита езика, почвам нищо не мога да кажа. Янча, благодаря ти. Но иначе, така да си, маля хора, аз съм... аз направо, като изляза от солариум, Янча, благодаря ти, стига си харчила парите, моля. Майко хора, аз едно излизам от солариум. Ужас, маля. Нищо хора, поне е тъмно. Сега ще ми служат някакво осветление. Аз ви казвам, какво ме бати осветлението да ми видят всички пори се едно със светкавица, ще искат някой да ми снима. Такова осветление ще сложат. Аз не се базикам точно в деня, в който най-малко ще се харесвам. Най-малко ще ми стане гримно. Точно тогава. Някой ще ме спре на Витушка, това е. И аз ще седа като приятно предно в метрото. Няма как да стане.